Здравейте, вие сте с единствената здравна телевизия Code Health и портрети на лекари. Днес екипът ни има удоволствието да бъде на гости на медицински център Афродита, един от най-успешните центрове за регенеративна медицина у нас. До мен е Вили Пеева, административен директор на центъра. Здравейте! Здравейте, много ми е приятно. Благодарим за гостоприемството. Разкажете ни за медицинския център в началото. Медицински център Афродита е създаден през 2007 година, като сме строго специализирани в инвитро процедури, пренатална диагностика и съхранение на стволови клетки. Към днешна дата центъра е най-голямата регенеративна клиника в България. От 2014 година сме най-голямата тъканна банка, а за последните 3 години сме и най-добрия инвитро център по процент раждания. Работим в тясно сътрудничество с престижни акредитирани лаборатории в цял свят, от Щатите, Великобритания, Франция и Италия. Много сложна и отговорна работа. Как успявате да спечелите и да задържите доверието на хората? Положихме огромни усилия да предложим медицинска услуга на световно ниво. Лично отношение, професионализъм, но едно от важните неща, с които печелим доверието, е това е резултата от нашия труд. А тези резултати последните 3 години ни правят и най-добрата инвитро клиника. Как се създава перфектен екип от специалисти? Трудно, но голяма част от ръководните постове, които се заемат в медицинския център, сме заедно от над 10 години. И сме се сработили до най-малките детайли, една перфектна машина, както се казва, професионалисти, уникални хора. Тъй като вие екипът създавате бъдеще, как усещате хората, които идват при вас? Въобще, какво изпитвате, когато щастливи семейства дойдат, благодарят, сбъднали мечтата си? Ние създаваме щастие. И когато се създава един нов живот, ние сбъдваме една мечта. Затова се усмихваме. И ще продължим да се усмихваме, когато правим някой щастлив. Това е много важно. Едно от най-красивите неща е да дарява щастие. Сега ще покажем на зрителите ни част от специалистите, които работят тук. Много благодаря, още повече успехи. И аз ви благодаря. Сега ви представям Анна Костадинова, директор продажби в медицински център Афродита, София, с която ще говорим за предимствата от съхранението на стволови клетки. Здравейте! Здравейте, Неда! Да започнем с това, какво представлява тъканната банка? Тъканните банки могат да бъдат публични или частни. Публичните банки работят на принципа ти даряваш за всеки. Доброволно кръводаряване. При частните семействата вземат това решение да съхранят стволови клетки като един вид застраховка за здравето на семействата си. Какви са предимствата да съхраним стволови клетки за бъдещето и за бъдещето на детето и на семейството? Точно това, най-голямото предимство, да помислим за здравето на семейството ни, за това, че стволовите клетки в бъдеще могат да помогнат за лечение на заболявания като анемии, лимфоми, левкемии, твърди тумори, за изграждане на тъкани, органи и хрущяли. Следва разговор с двама изявени специалисти, доктор Антон Баев, началник инвитро сектор в медицински център Афродита и един от водещите специалисти в България по репродуктивна медицина, и Георги Дойчев, главен ембриолог в медицински център Афродита и директор на лабораторията за инвитро плождане тук. Здравейте, господа! Здравейте! Много трудна, същевременно много важна професия имате с изключително важни за много семейства неща се занимавате. На какво ниво обаче асистираната репродукция в България? Можете ли да го определите? Въпросът е към двамата. Асистираната репродукция в България е на едно добро ниво, като специалисти и оборудване. В София има много добри клиники, които успешно конкурират с инвитро центрове в Америка и в Европа. Реалният параметър, който определя успеваемостта на инвитро процедурата, е колко живи родени бебета се раждат след инвитро цикли. Това е най-важният показател и по който се гледа успеваемостта на различните клиники. Може ли да се каже каква е и към вас също, каква е успеваемостта на медицински център Афродита в инвитро процедурите? За последните 3 години нашата клиника бележи един изключителен успех в този параметър за оценка на нивото на асистираната репродукция в България като цяло, ние успяхме да постигнем изключителен резултат от над 38% живородени деца след инвитро процедура, което
ни поставя на наистина много, много високо ниво, не само в България, но и в Европа като цяло. Смятам, че това за нас донесе много високо реномени, създава.